Здравейте на всички, добър вечер. Много ми е приятно да ви видя. Месецът е юни. Годината 2021 е сега, ще мине още един век. Затова трябва да живеем сега, на момента, да се подаваме на всякакви вдъхновения. Много ви благодаря, че сте тук. Аплодисменти за вас, аплодисменти за тези, които са на сцената. Аз съм Гергана Стоянова и за мен е чест и привилегия да съм сред вас тук. Пътувала съм 7 часа и добре, че GPS-а не ме обърка. Благодаря ви много. Фестивалът посрещнал повече от 5500 участника. Тази вечер ние откриваме фестивала на щастливите хора. 5500 участника от 23 държави от Европа и Азия. Фестивалът, който се провежда под патронажа на Министерство на културата и на кмета на община Балчик, господин Николай Ангелов. Разбира се, имаме и много партньорства. Знаете, че такъв един фестивал не може да се проведе без партньорства. Те са Народно читалище Паисий Хилендарски 1870, Туристически информационен център Мелницата, Държавен културен институт Културен център Двореца, Университетска ботаническа градина Балчик, Исторически музей Балчик, Български хоров съюз, Съюз на българските композитори, Съюз на българските музикални и танцови дейци. Благодарим за партньорствата на всички тях, защото е много важно след тази година на COVID, след тази година, в която бяха затворени сцени, театри, след тази тежка година за хората като тези, след тази година, вие да сте тук и да ги подкрепяте, искам да ви кажа, че това е страхотно. Тази вечер ние откриваме фестивала, за който няма граници. Фестивалът на приятелството и любовта, на който се довериха 59 хорови формации от 3 континента. Нека приветстваме сега и неговия патрон, кмета на град Балчик, господин Николай Ангелов. Здравейте от мен. Не чух, но това, доколкото знам, е 10-то юбилейно. Тоест, имам честа тази година да открия 10-тия юбилейен фестивал на хоровото изкуство. За съжаление, този юбилейен фестивал трябваше да се проведе миналата година, но тъй като в Германия има едно село, в което е забранено да се произнася името на една болест, която е моряла хората през средновековието. Затова и аз няма да назова единствената причина, поради която миналата година не можахме да осъществим 10-то по план издание, но живот и здраве, вече сме 2021 и началото на юни сме и отново нашия град ще бъде огласен от хорова музика. За мен винаги е било чест и ще продължава да бъде чест да съм патрон на този фестивал и да имам честа да го открия. Пожелавам на всички участници успех, на всички гости да се насладят на нашия прекрасен град и нека този фестивал да потече като по вода. Обявявам го за открит. Благодаря ви много. Както казахме, точно 10 години след началото. Ние сме тук, в града на Диониси и храмът на богинята майка Кибела. Посрещаме участниците в 10-тото разширено издание на Международния хоров фестивал Черноморски звуци. А на сцената пред вас са хората, които организират този фестивал. Аплодисменти за тях! Екипът на Сдружение Музикален свят Балчик в лицето на смесен хор Черноморски звуци, пианист Мариана Тихолова и диригент, създателят и артистичен директор на фестивала доктор Валентина Георгиева. Thank you.
Гего, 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 мамин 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 Гего, мамин Гего, деце, мама, че ти купи медвено коленце, медвено коленце, бели, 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 чорапци, бели, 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 шарени чорапци, шарени чорапци, да ги носиш, мама, да ти се рада. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, скъпи гости! От името на ръководството на Съюза на българските музикални и танцови дейци и лично от свое име поздравявам всички вас с откриването на 10-то юбилейно издание на Международния хоров фестивал Черноморски звуци, град Балчик. Един фестивал, който отдавна се е превърнал в музикална емблема не само на Балчик и региона, но и на цяла България. Щастлив и горд съм, че Съюзът на българските музикални и танцови дейци е партньор на фестивала, учредявайки специални награди за конкурсната част на фестивала. Пожелавам на всички вас здраве, нови творчески успехи и на добър час! По традиция всички концертни прояви на този фестивал се излъчват във Facebook страницата на фестивала в реално време. Благодарение на екипа на Event Media. Много ви благодарим, че ни правите популярни. Има ли представители на Event Media? Разбира се, че има. Аплодисменти за тях. Предполагам, че не виждат чак на Канарските острови. Как сте? Как е? Добре ли е звука? Виждате ли усмивката ми? Очакваме, разбира се, и коментари от Калифорния. Откъде да знам, може би в целия свят. Доминикана, как сте? Здравейте! И сега, песен за любов. Ще ни изпълнят хлапетата от Baby Voices. Здравейте, момичета и момчета! Здравейте. Я да ги подкрепим със силни аплодисменти. Имаме двама солисти. Това са Божидар Василев и Атанас Дучев. За съжаление, Марин не можа да бъде сред нас днес. Затова аплодисменти, обаче той много съжалява, че не е при нас. Но следващата година ще го чакаме. И сега ви оставям на Baby Voices. Не за любовта, за нея всички си мечтаем. Кога се ражда и изчезва тя, едва ли лесно ще узнаем. Че носи в себе си безброй мечти, усмивки и мигове прекрасни. Само да гадаем. С нея става по-добър света. Любов човекът е създаден. О-о, о-о, о-о. И тази песен е за любов. Тази песен носи любов. С тази песен дарявам любов. Тази песен е моята любов.
Baby Voices. А сега нека да видим кой ни поздравява от екрана. Дечица, вие може да останете, ако искате, на сцената. Който иска да остане, който иска да се дръпне лекичко настрани. Нека да видим сега. My name is Aaron Schumacher, and I am the music director of Top Shelf Vocal, which is a pop a cappella choir based in Los Angeles, California. And we are super excited to be submitting some videos for this year's Chernomorsky Zavutsi International Choir Festival. So the first of the videos that we have prepared for you tonight is one that we recorded remotely this past year, and we hope you enjoy this upbeat take on a Whitney Houston classic, I Wanna Dance With Somebody. 1 година, когато трябваше да стоим затворени вкъщи и когато залите бяха затворени, и театралните, и концертните, ние се научихме да боравим по-добре с техниката. И по един малко по-различен начин. Да, това са постижения на техниката и това, което успяхме да направим като записи вкъщи. Но друго си е истинската среща с публиката, затова още веднъж ви благодаря, че сте тук. Да ни подкрепите, разбира се. Скъпи приятели, тази година организаторите посвещават фестивала на публиката. Всички вие, които ни гледате тук, в Балчик или пред мониторите си, ще може да гласувате за състава, който най-много харесвате. Как да го направите? Разбира се, всички, които използват мобилни телефони, знаят. Просто трябва да последвате страницата на фестивала във Фейсбук и там е описано всичко. Сега се пренасяме вече в София, където в Дом на културата Средец очаква да се представят първите гости на фестивала. Кои са те, ще разберем от Константин Бейков. Здравейте на всички. Изключително много се вълнувам, тъй като разстоянията тази година не успяха да ни попречат да сме отново заедно
и да сме част от 10-то юбилейно издание на Международния хоров фестивал Черноморски звуци. Благодарим на всички, които сте тук в залата. Намираме се в културен дом Средец в София и събитието тук в София се организира с съдействието на госпожа Лили Тошева. Аплодисменти! Тъй като се виждаме всъщност в изключително широка, как да кажа, в широк спектър от локации в целия свят, ще ми извините, но ще се наложи да поговоря малко и на английски. Everyone who is watching from all around the world, we are now reporting from Sofia, Bulgaria, and we are in Sredets Art Center. And we're extremely excited to be part of the 10th anniversary edition of the Chernomorsky Zvuci Choral Festival. Tonight we have prepared some wonderful guests, or wonderful choirs, who will sing for you, who will sing for all of us. And we are about to start our concert with one of the finest choral ensembles we have, with very long history. They are already here on stage behind me. This is the Children's Radio Choir. Дами и господа, вашите аплодисменти за детски хор към Българското национално радио с главен диригент Венеция Караманова и диригент Михаела Котева. Първото изпълнение на детския радиохор е по музика на Христо Недялков и стихове на Лиана Даскалова. Майски балони се казва песента. Тя е написана от създателя на детския радиохор, академик Христо Недялков, който е написал повече от 400 песни за деца и много от тези песни са написани за неговия състав. Сега ще чуем Майски балони. This is one of the songs from the choir's founder, Maestro Christo Nedialkov, who has written a lot of children's songs. And the soloist will be Serafima Dočeva. Solist Serafima Dočeva. Майски балони, летете, летете, вие сте нашите детски ракети. Майското слънчице нежно сияе, облаче слиза с вас да играе. Ние растем всеки ден, всеки час. Скоро ще литнем и ние след вас. Ние растем всеки ден, всеки час. Скоро ще литнем и ние след вас. Майският вятър сустави надува, въздухът с разни бои ви рисува. Рейте се горе в просторите сини, избрани на весели пъстри дружини. Ние растем всеки ден, всеки час. Скоро ще литнем и ние след вас. Ние растем всеки ден, всеки час. Скоро ще литнем и ние след вас. Скоро ще станем и ние другари на космонавта прославен Гагарин. Майски балони, летете, летете, вие сте нашите първи ракети. Ние растем всеки ден, всеки час. Скоро ще литнем и ние след вас. Ние растем всеки ден, всеки час. Скоро ще литнем и ние след вас. Известните традиционни песни, наречени Миньо в Япония. Смята се, че тя е една от първите песни, изпети от рибарите на северния остров Хокайдо. Тази песен се придружава и от характерен танц, имитиращ океански вълни и рибари, които дърпат мрежите си с улов.
We are about to hear a song called Soranbushi. This is one of the most famous traditional Japanese songs, and it is believed to have been sung by the fishermen from Hokkaido, the island Hokkaido. Usually this song is accompanied by a very specific dance which pictures the waves of the sea and also the fishermen pulling out their nets from the water. The soloist will be Sandra Cordova. Solist na Soranbushi, Sandra Cordova. Емблематична песен, която може би всички почитатели на хоровото изкуство познават. The wonderful children from the children's radio choir will sing one final song for us tonight. And this is one of the songs which is very, it is iconic for the Bulgarian choral music. And it's a very famous arrangement by Krasimir Kyrkchiyski, Diomano Diobero. Пипер.
Детски хор на Българското национално радио с главен диригент Венеция Караманова и диригент Михайла Котева. The Children's Radio Choir, conducted by Михайла Котева and with artistic director Mrs. Венеция Караманова. Още веднъж аплодисменти. Дипломи за участие в 10-то издание на, на Международен фестивал Черноморски звуци и подаръци от Двореца в Балчик за вас. Чудесно! Хора към Българското национално радио е с богата история. Той е създаден през 1960 година от академик Христо Недялков и се радва десетки години на международна слава. Многобройни са турнетата на детския радиохор в различни градове и страни в 4 континента. Можете да си представите каква изключителна кариера има този състав и не случайно той продължава да ни радва с тези прекрасни изпълнения на толкова високо ниво. The Children's Radio Choir was founded nearly 50 years ago in 1960, more than 50 years ago actually. And it has been very successful touring all over the world in 4 continents in different countries. And they have recorded, they have made appearances on broadcast, on TV, national radio, and they have been praised by international audiences for many, many years. The choir has been led by Venezia Karamanova since 2013. And it is no surprise that many of these children would like to continue singing after they graduate. So we are very happy to welcome another female chamber formation tonight on our concert. And this is the chamber vocal formation Voices of Orpheus. Камерна формация Гласовете на Орфей с диригент госпожа Венеция Караманова, създадена през 1994 година. Много от момичетата във формацията са бивши хористи в детския радиохор и разбира се други певци, които са също част от състава и продължават тази традиция на хоровото пеене на изключително висококачественото ансамблово музициране. Сега Гласовете на Орфей ще изпълнят хвалебна песен, български разпев от 14 век, четвърти глас.
Следва да чуем Ecce quam sit, латинска серенада от 16 век, a Latin serenade from the 16th century, Ecce quam sit. Следва да чуем Джулио Качини, Аве Мария. Солист ще бъде Цветелина Илчева. Заслужени аплодисменти за камерна формация Гласовете на Орфей. Тяхното участие в концерта тази вечер ще завърши с
Hodie Christus Natus Est от Йозеф Карай. Камерна формация гласовете на Орфей с диригент Венеция Караманова. Госпожа Лили Тошева ще връчи диплом за участие в фестивал Черноморски звуци и подарък от двореца в Балчик за морско настроение и тук. Чувате, уважаеми гости и всички, които ни гледате в момента, каква искра има в хоровото пеене. И тук, в София, в България, изключително високо ниво показват тези прекрасни състави. За нас е голяма чест, че те могат да бъдат част от концерта тази вечер. For all of our international viewers, we have a special treat, because probably most of you have heard about the traditional singing, the traditional folklore singing, the female choirs we have in Bulgaria. And guess what? We have one for you this evening, one of the best female folk choirs. This is the Vanya Moneva Choir, and they're joining us tonight. Here they are. Welcome. They have been continuing the tradition of the folklore ensemble singing, and they will astound us with their perfect blend and wonderful harmony. Ще чуем прекрасните изпълнения на женски народен хор Ваня Монева, а диригент на хора е Ваня Монева. Аплодисменти! Първото изпълнение – Слънчице мило мамино, обработка Атанас Илиев.
Следва да чуем Седянка, обработка Николай Кауфман. Бляскав край на концерта тази вечер ще чуем Неделю-неделю, обработка на Георги Андреев. Cheers!
Благодарим ви. Благодарим от сърце женски хор Ваня Монева, диригент Ваня Монева. Диплом за участие в фестивал Черноморски звуци и подарък от Двореца в Бълчик получават прекрасните момичета. Това е моментът, в който искам да благодаря на всички участници тази вечер за високото ниво и за достойното представяне на столицата, на международната сцена, на 10-то юбилейно издание на фестивала Черноморски звуци. Thank you for everyone who took part. All of these wonderful choirs are on social media. Follow them whenever, wherever you are in the world. And see you next time. Now we head back to Bălcic. За всички нас беше изключително емоционално това участие в фестивала. Връщаме се в Бălcic. Всички, които участваха в София, благодаря на Event Media за прекрасната връзка. Момичета, чухме ви чудесно. Не знам дали нашите аплодисменти стигнаха до вас. Искам да ви обявя, скъпи приятели, че на своят 10-ти рожден ден хоровия фестивал Черноморски звуци обявява дарителска кампания «Подай ръка на бъдещето». Кампания за събиране на средства за цялостен ремонт на зала Петко Петков в читалище Паисий Хилендарски. Искрено се надяваме да се включите всички, които сте тук, всички, които сте в София наживо и всички, които в момента ни гледате от, не само от България, а от целия свят. Може да си закупите артикул на фестивала и само с един малък жест да подпомогнете бъдещето. Знам, че всички ние можем да го направим. Защото сме щастливи с месен хор Черноморски звуци, Велизара Тихолова и джаз формация Добрич. А резултатите от вашето гласуване, не забравяйте да гласувате, ще бъдат обявени в събота на финалната вечер. И сега отново продължаваме с музика.
Благодаря ви, скъпи приятели. Това беше една прекрасна вечер. Благодаря ви, че бяхте прекрасна публика. Вие присъствахте на откриването на 10-то издание на фестивала Черноморски звуци. Аплодисменти за организатора и създателя на този фестивал. Валентина Георгиева. Аплодисменти за Ивент Медия. Благодарим на господин Николай Ангелов, който ни подкрепя. Аплодисменти за участниците в София. Не забравяйте да гласувате на нашата Facebook страница. В събота ще видим кой е любимецът на публиката. Още веднъж аплодисменти за всички от Балчик, които имаха куража да направят този фестивал, въпреки всички трудности. Благодаря ви, че бяхте с нас.